Гледаме кадри от посещението на президента Росен Плевнелиев при английската кралица Елизабет II. Я каква глава наби нашия президент! Нещо с кованичък ми се вижда. Нормално е, Румба. Все пак това е нейно величество. Поклоните са задължителни. Толкова са задължителни, че господин Плевнелиев наби още една глава за всеки случай. Поклоните при кралицата никога не са излишни. Кой знае колко време президентът се е подготвял за този момент. Ние от господарите, разбира се, разполагаме с кадри от подготовката. Може би за това поклоните се получиха при официалната част. Получиха се, но не всичко беше излъчено по телевизиите. Просто защото нататък срещата премина на малко по-ниско равнище. А казват, че на Росен Плевнелиев му липсвал замах. След този нокаут очакваме българо-британските отношения рязко да се съживят.